Започва предаването Спортна зона. В това издание ще ви покажем какво се случи на спортната сцена през изминалите няколко дни. Както обещахме, ще ви срещнем и с една от най-добрите ни спортистки Йорданка Благоева, която представи книгата «Босоногата кралица». Останете с нас! Възродиха международния турнир по борба «Ангел Войвода». Компас 94 чества 25 години история. Близо 150 състезатели се включиха в приз Хасково. Йорданка Благоева с посещение в Хасково. Именитата ни спортистка представи книгата «Босоногата кралица». След 18 годишно прекъсване бе възроден международният турнир по борба «Ангел Войвода». Събитие, заради което преди години натепиха в Хасково са идвали борци от цялата страна и от доказани чужестранни школи. Организатори на надпреварата бяха местния клуб «Ангел Войвода» и общината. В турнира се включиха борци от България, Гърция и Турция. Победител Студ за Васил Рангелов, Атлетик Пловдив. Мечтата на бивши и настоящи треньори, ръководители и състезатели на спортен клуб «Ангел Войвода» да се възроди международния турнир по борба в Хасково бе изпълнена. Основна заслуга за това имаха хората, които ръководят школата по-настоящем. Благодарение на упоритостта си и с подкрепата на общината бе реализирана една идея, която от години не успяваше да се случи. Още с първото си издание след възраждането турнира бе международен. В надпреварата освен състезатели от редица родни клубове се включиха и борци от Гърция и Турция. Излиза състезателът от ПАО Гърция, Сотирис Котенис. Двубоите в класически и в свободния стил бяха в различни категории във възрастите деца, момчета и кадети. Женският профил срещи имаше само при девойките до 50 кг. Домакините от Хасково стигнаха до доста отличия и в трите профила. В класическия стил при децата до 53 кг Тихомир Богомилов спечели златото. Първи се класира и Захан Милков. Той спечели битката при децата до 59 кг. Тук втори бе съотборника му Томер Тинков. При децата до 32 кг Адриан Канев бе трети. В тежка категория златото бе за Хасан Хасан, на трети бе Дженер Бейсим. В категория до 66 кг във възраст деца Сали Сали спечели сребърна медала, бронза бе за Иван Ванчев. При кадетите до 55 кг Сулейман Хашим бе трети, а в горната категория до 60 кг Галин Гочев се класира на второ място. В свободния стил при кадетите до 65 кг титлата спечели националът и ученик на спортното училище Рухан Расим, а Дилеров донесе сребро за Хасковския клуб. Той се класира втори в категория до 80 кг при кадетите. Берки Скендер е шампион при децата до 53 кг. В същата възраст, но до 59 кг, Ахмет Ахмет е втори. В категория до 110 кг Нур Махмут е втори, а Дженер Салим трети. При девойките до 50 кг Атина и Екзогу спечели титлата, а Меган Панчева е трета. Асти 91 записа трето поражение от началото на шампионата по хандбал. Хасковли загубиха от 8 Ловеч. Така Асти продължава без победа в първенството. Тежко домакинско поражение за Асти 91. Хасковли посрещнаха 8 Ловеч с надежда за първи успех през сезона. Не така обаче мислеха гостите. Хандбалистите от Ловеч стартираха силно. От друга страна пък сякаш играта на Асти не се получаваше. Атаките на 8 бяха бързи, а Хасковли имаха доста брак пред вратата на гостите. Постепенно 8 натрупа солиден аванс и на почивката водеше с 13 гола при 8 на 21. Втората част стартира както и първата. Хасковли не успяваха да наваксат изоставането си, а разликата стана и двойна. В даден момент от мача заради грубо нарушение играч от гостите получи червен картон и напусна игра. Това даде шанс на Хасковли да стопят пасива си. Домакините успяха да намалят разликата, но не и да постигнат обрат. В крайна сметка мача завърши при резултат 30 на 44 за 8 Ловеч.
Така Хасковли записаха трето поражение от началото на шампионата и са на 8-ма позиция в таблицата. В другите мачове от кръга Добруджа загуби домакинството си на шампиона Локомотив Варна с 28-30. Чардафон спечели срещу НСА с 29-23, а Пирин 64 взе домакинството си на Локомотив Горна Оряховица с 35-22. Лидер с пълен актив от 6 точки е Локомотив Варна. Следват Пирин и 8 с по 4 точки. В следващия кръг Асти гостува на Добруджа. Мачът е на 2 ноември от 14 часа. В същото време Локо Варна приема Чардафон Габрово, час по-късно са мачовете Спартак Варна НСА и Локомотив Горна Оряховица 8 Ловеч. Поражение за Хасково и Димитровград, 12-ти кръг на трета югоизточна група. Победа постигнат има на Свиленград. Ето обзор на кръга от първенството. В четвърти пореден матч от първенството Хасково 1957 не успя да запише победа. Червено-белите не познават вкуса на успеха от 22 септември, когато на Ямача бе победен с 3-0 отбора на Сокол Марково. След това Хасковли загубиха от Черноморец с 3-1, завършиха 1-1 с Миньор Раднево и 2-2 с Родопа Смолян. През изминалия уикенд пък загубиха домакинството си на Марица Пловдив с 1-2. Матчът бе равностоен, на първата част завърши без голове. През второто по време обаче паднаха три попадения. Хасковли поведоха с гол на Дамян Челушев, но Марица постигна обрат за 1-2. Така пловдивчани си тръгнаха с трите точки от Ямача. В друга среща от кръга Димитровград загуби от Карнобат с 0-2. Свиленград пък отсрами областта и записа престижен успех над Несебър. Свиленградчани взеха гостуването си с 1-2. Гостите откриха резултата през първата част. След паузата Несебър изравни, но Свиленград отново поведе и стигна до крайния успех. В останалите двубой от 12-ти кръг Розова долина победи Борислав Първомай с 5-1, Ямбол и Миньор завършиха 2-2. Загорец записа класически успех с 3-0 на Черноморец. Атлетик Куклен взе домакинството си на Сокол Марково с 3-1. Гигант Съединение спечели с 2-1 срещу Созопол, Родопа Смолен и Левски Карлово не си отбелязаха попадение и си разделиха по точка. В класирането с 33 точки води Загорец, втори с 26 пункта е Созопол, на трето място е Тима на Марица. Пловдивчани с 25 точки. Хасково на 10-то място с 16 точки. Димитровград е 16-ти в таблицата с 9 точки, а Свиленград е на 7-ма позиция с 20 точки. В следващия кръг Хасково гостува на Борислав Първомай, Димитровград на Сокол Марково, Свиленград приема Гигант Съединение. Мачовете са на 24 октомври от 16 часа. Двубоите от 13-ти кръг са изтеглени напред заради изборите за местна власт, които са тази неделя. Компас 94 чества 25 години от регистрацията си. През уикенда Хасковли съчетаха празника на местният клуб с традиционното състезание при Хасково. Как премина над преварата, вижте в следващите минути. Близо 150 състезатели от страната се включиха в традиционното състезание по спортно ориентиране при Хасково. Най-много бяха представителите на Хасковската, Старозагорска и Пловдивска школи. В първият ден от състезанието участниците трябваше да преминат през трасето в парк Енана. Над преварата в съботния следобед бе за наградите на Компас 94. Защото честваме 25 годишен един малък юбилей, който е за от 25 години от регистрацията на новата регистрация на клуба. Във втория ден стартът бе в района на язовир Клокотница край местността Чешмите. За крайното класиране в надпреварата се взимаха точките натрупани при двата старта. Носител на отборния приз стана Старозагорският спортен клуб Сърнена гора. Втори по точки бяха домакините от Компас 94, но Хасковли още предварително бяха взели решение да не участват в отборното класиране. Така сребърните медали бяха за клуба от Пловдив, а на трето място се класира отбора на НСА Сивен. Победител и носител на статуетката Света Богородица при мъжете стана Цветан Тодоров от Бегун Варна, а при жените наградата бе за Даяна Попова от Компас 94. В индивидуалната надпревара домакините стигнаха до редица престижни класирания. При юношите до 14 години хасковлите Димчо Фарталев, Виктор Цеков и Мартин Минчев окупираха призовата тройка. Ивана Йорданова и Даниел Йорданов пък с бронзови медали, съответно при жените до 21 и при момчетата до 12 години. На призови места в отделните възрастови групи завършиха още от състезателите на Компас, сред които Даяна Янева и Русица Гаргова. В отворения клас на втора позиция се класира Момчил Цеков. Йорданка Благоева посети Хасково. Сребърната и бронзова медалистка от Олимпийски игри бе в областния град, за да представи книгата «Босоновата кралица». Европейската шампионка на висок скок се срещна с екипа ни и сподели как се зародила идеята за създаване на книгата, както и надеждите си за представянето на българските състезатели на предстоящата олимпиада. Какво още каза Благоева, вижте.
Безспорно, едно от най-прочутите имена в историята на българския спорт е това на Йорданка Благоева. Със своите успехи тя записва името и в световната история на спорта. Постиженията и са много. Сред тях блестят сребърния медал от Олимпиадата в Мюнхен през 1972 година и бронзовия медал от летните олимпийски игри в Монреал 4 години по-късно. Йорданка Благоева е европейска шампионка на висок скок. Тя е първата българска състезателка, която поставя световен рекорд в дисциплина от леката атлетика. Постижения, които си заслужава да бъдат описани в книга. Такава е и босоногата кралица, която бе представена в Хасково. Как възникна идеята? Знаете, че за моята 70 годишнина направиха филм от Въдскока, документалния, който е един час и който се ползваше така с много голям интерес в цяла България. Вече в Япония е преведен на английски, на сръбски и участва в различни фестивали. Слава Богу, печели и награди, което е чест не за мен толкова, колкото за България и за сценаристите. И обикаляйки така България, оттам възникна идеята да се направи една книга, която е съвсем различна от филма, но пак е свързана с моя живот. Всички задават този въпрос, защо босоногата кралица на времето, което много е интересно на децата в цяла България, коремно претъркалящ си скачах аз. Сега знаете, че всички скачат в Озбър и Флоп и всички казаха, ама какъв е този стил, той е много интересен. И всъщност маховия крак ми беше винаги бос. Отделно от това, аз много обичам да ходя боса и така спортоласни бяха по-голямата част от лагерите. Целият отбор ми наричаха босоногата кралица. И разказвайки това, авторката реши, че би било интересно като заглавие босоногата кралица Йорданка Благоева и 7-те крачки към върха. 7-те крачки толкова беше моя разбег. Сега вече на Фосбър и Флоп е много по-дълъг, 9-11 крачки и може би затова са и по-големи постиженията. Знаем 209 на Стефка Костадинова, не надминати до сега. Така че това е в основни линии. Труден ли бе този път към успеха, тези 7 крачки? Знаете ли, посланието на тази книга на авторката Юлия Пискулийска, която направи прекрасна книга на издателя Митко Димитров от Тангра, това, което искаме да направим е като послание към младите хора, много е красиво да си навърха. Погледнете Стоичко, Стефка Костадинова, другите големи спортисти, пък и в която и да е област, и науката, и изкуството и така нататък. Искаме се младите хора да разберат, че много е красиво, много е хубаво да те уважават и обичат, но пътя е много дълъг. Не става от раз и изведнъж, т.е. трябва много воля, много постоянство, много търпение. Като че ли малко младите искат сега веднага да се случи всичко, така че много ми се иска това послание да стигне до всички, да разберат, че могат да постигнат, че от тях самите те трябва да си изградат щастието. Ние отстрани всички можем само да помагаме, но трябва да мечтаят смело и да преследват своите мечти. В програмата на Йорданка Благоева при визитата и в Хасково бе включена и среща с малчуганите от детска градина Слънце. И ще ми бъде много приятно с малките да се срещна. Аз зная, че нашите двата спортни клуба, които са тук в Хасково по спортна аеробика, те работят много добре с детските градини. И това именно е много важно, да ги научим децата от малки, да им създадем този двигателен навик да спортуват. Ние не можем да спрем технологиите и на учениците, и на по-големите. Знаете, света вече се развива с бурни темпове, но всеки един, независимо от своята възраст, трябва да спортува, защото това е тонус, здраве и ще бъдат много по-полезни, независимо в коя област работят. И след активна състезателна дейност, оставате в спорта, почетен председател сте и към Съюза по аеробика. Една наистина добра година за българските национали, особено при групите, където имаме и двама хасковли. Ами вижте, спорта е моя религия. Откакто се помня, винаги съм била в спорта и явно той ще бъде до края на моите дни. Аз съм много щастлива и това, което най-много и учудва и чуженците, и някои български федерации, че ние имаме такава добра приемственост. Димитрина Кандева, която ме наследи, работи много добре. Постоянно сме във връзка, винаги с каквото мога помагам. Сам казахте, че съм почетен председател. А пък казах, Хасково няма какво да говоря. Тук имаме толкова традиции в спортната аеробика. Това е Виолена спорт, всъщност е от учредителите на Съюза по аеробика 90-та година. Представите ли си колко много години са това? И те винаги са работили много добре двата клуба и винаги са давали на България и на света много добри състезатели. И аз се радвам, че когато открихме София спортна столица, министър Кралев беше, аз го запознах с госпожата Минуга Илиева, с децата, които са там. Той казва, о, да, знам, да. Той нали ги прие
медалистите от Минск. Да, спомням си, че двама от състезателите са от Хасково, което много ме затрогна, че все пак е запомнил, че освен Пловдив и Хасково имат състезатели в този отбор. И последно наближава, може би, най-голямото спортно събитие на така, в света, Олимпийските игри. До година какви са вашите очаквания? Що се отнася поне до леката атлетика? Не само за леката атлетика. Вие знаете, аз съм заместник-председател на Българския олимпийски комитет на госпожа Костадинова. България е имала, има и винаги ще има своите герои. Нека да отчитаме реалностите. Света се глобализира, отвори се България. Много възможности имат младите хора. Не само спорта, както беше по мое време. Така че тези, които ги имаме, аз се надявам поне едно 50-60 квоти да имаме за Токио. Вече имаме доста покрити. От леката атлетика знаем Мирела и Ивет Лалова. Да, много е трудно. Вие видяхте на световното по лека атлетика 220 държави. Много от тях имат перфектни условия за подготовка. Ние все пак сме един преходен период, който вече малко дълго трае. Но вярвам в българския ген, вярвам в българските спортисти и вярвам, че отново ще радваме българската публика. Приключи сезона в автомобилния шампионат на затворен маршрут. Последният старт от първенството бе през изминалият уикенд в Бургас. Как се представи екипа на Автомото клуб Хасково, вижте оценката на Иван Бакарджиев. Отлично представяне и класиране в призовата тройка в клас RC4 на серия Спорт. Така премина за пилотите на Автомото клуб Хасково последния кръг от републиканския шампионат по автомобилизъм на затворен маршрут. Битката бе в Бургас. За Хасковския клуб зад волана застанаха Иван Бакарджиев и Илия Вачев. Бакарджиев направи силен старт със своя Citroen Saxo. От 25 автомобила в серия Спорт 7 бяха в клас RC4. Бакарджиев се класира втори в класа, а Вачев бе трети. Повече от успешно, тъй като и двете коли, които взеха участие в състезанието накрая, намериха място на стълбичката. В серия Спорт тази кола е още един Citroen на Илия Вачев. Състезавахме в RC4, като от 25 автомобила в серията финиширахме и двамата на 11-то и съответно на 13-то място, като това беше достатъчно да се качим на стълбичката в нашия клас за втора и трета позиция. Още повече, че при 25 автомобила на сравнително къса и тясна писта от 2100 метра в Бургас, нещата бяха доста критични за 22 от автомобилите. Имаше само 3 коли, които се прибраха без контакт след 17 състезателни обиколки. Някои бяха доста повредени, защото шампионската титла в серия Спорт тази година се решаваше именно в Бургас и всеки беше готов не просто да кара, а действително да вземе страха на всеки свой конкурент, ако мога така да кажа. Сега скачихте на почета стълбичка в генералното класиране в RC4 и в Спорт. Как стоят нещата? В годишното класиране в RC4 заемам второ място. Отборно изоставаме след третата позиция, тъй като колегата Илия Вачев имаше 3 състезания, в които отпадна. За щастие този сезон от 5 кръга имам 3 втори места и едно първо, което е като качество, мога така да кажа, аз съм доволен от себе си, от автомобила. Само в София на състезанието имахме технически проблем в неделя и не можахме да завършим. Иначе целият сезон кариране флаг го виждахме на време. Шампион в серия Спорт стана Любен Емануилов. Очаквано, поредни титли на Туринг и Макси завоюваха съответно Иван Влъчков и Константин Маршевелов. Това, което направи добро впечатление е, че в серия Спорт участваха 20... Само първия и втория кръг бяха по 17-18 автомобила в серия Спорт. Сега решетката е абсолютно запълнена и за до година смятам, че нещата ще продължат дори да се развиват в серия Спорт. Може би ще се върнем на репешажи, нещо, което доста отдавна в България в автомобилен спорт не сме го виждали, да има квалификации в събота и в неделя най-слабите времена да не стартират. Действително това е нещо, което ще радва още повече автомобилните фенове. И една ново споменахте при най-мощните автомобили, която се обмисля да стане. Да, в серия Макс до година вече няма да се наблюдават автомобили по 7-800 конски сили. Федерацията взима такова решение. Сега се чакат, разбира се, да излезат официалните регламенти за до година, но
тези Митсубишита, които гледаме и тук в Хасково сме виждали по 7-800 конски сили, ще продължат да се състезават, но вече ще бъдат с редуцирана мощност. Идеята е да се напълни серия Макси с автомобили, които са близки до стоковите екземпляри като конски сили и мощност. Серията да се напълни с дори и с BMW-та, ако щете, и с не задължително там автомобилите с 4 по 4 просто. Идеята е не само серия спорт да се напълни решетката, ами и серия Макси да я последва. Таня Иванова с титла в Австрия. Състезателката на бадминтон клуб Хасково и Гергана Павлова спечелиха турнир в град Мьодлинг. На финала в надпреварата на двойки Иванова и Павлова победиха англичанките Арксе и Широл. Българките спечелиха двубоя с резултат 21-14, 17-21 и 21-15. С тази информация завършва Спортна зона. Гледайте ни следващия път. Довиждане!